Здравейте, аз съм Ескимос и това е LegBlock Mod, втори епизод, в който ще бъда синьото Леки блок, синия тим, тупче, обсидианче, ако нещо стане масово, и да започваме с леки блоковете. Как се казва това? Iron Pickaxe ли? Да. Да започваме с блоковете. Много добро нещо от началото. От началото, вау! Така. Хоп. Какво е това? Пъзънт. О, тук беше слонес. Това бяха лоши полшанки. Не е добър късмет. Значи, какво? Пак не е добър късмет. Имахме през малко горящата работа. TNT! О, как? Как му е да ми взривиш това? Така. О, гъве. Това е ужас. Ще ми запали целия мап. Айде бе, махайте се. Спонжът ще запали най-ново. Айде. Така, сега не знам на къде трябва. А, натам е рейчът. Ето той още се вижда. О май гад, TNT! Знаех си, че това е на някакъв лош късмет. Лош късмет, много лош късмет. Айде, бе, лош късмет. Щом си лош, ти късмет, щом си лош, и аз ще бъда лош с тебе. Скамос. Сега тук трябва да правя паркур. Готово, ще това леки блокче. Вода. О. Не знаех, че може да ми се пада вода. Нищо. Ветър малко. Shifted. Shift. Това и поставих го. Така. Так. Омага Блейз. Вай, как? Кей спайдера срещу Блейза. Вай, мама ти Блейз! Вай, бах ти тъпото Блейз, че то трепя, бе. Ще мина на червена линия, никога не. Сменям си линията. Не, оставам си една линия до края. Засилка. До края. Лъки блоковете са счупени. Тук обсидиан. Тук гръмнаха около 5 айтеми. Гръмнаха две неща, гръмяха тук. Паракор. Този Блейз доди от моята колона. И червената. Вай, защо могат да летят, бе? Как ги мразя. Кой ги е измислил, че са тъпи Блейзове? Аре, умри, бе! Той не е ядосан вече. Значи аз да се върна на моята колона. Снимам. И да продължа с другите лъки блокове. Оня не ми е ядосан. О май гад, пак се върна.
И пак е ядосан. На кравите. На кравите. Да бях зелена колона, че няма такъв грозен лък. Сега, ако ми се падне лош лък, просто огънче. О, мага, колко огънче! Риве, грозен, а този вилиджър. Оставам се с една колона до края. Целия се запали. Оня плейт ще го убия. Да те видя близ, ще ти взема животчето. А животче е една близа. Така. Бегай от тука, ма. Айде, умри. О, ти даваш хубаво. Не залагаш. Вай сега как ще мина. Не бях хвърлил обсидиана. Сега ще го минавам на много масова работа. О, успях! Всяко тук ми са падни тиянчета. О, мага, това е просто голям късмет. Защо ме убиха тези тъпи зомбита? Вай, мразя зомбита. А път на синята колона да си бой. О, това малко забавено. Така. Лък блок 2 ще стане е станал по-хубав от лък блок 1. Тот ме убиха около 200 пъти. Тот го пък Блейз най-ново. Блейз, да знаеш, че и ти си хубав в моя клип. Забавляваш хората. Вой да не е джойнал някой. Виждам име. И виждам Блейза. Това е Боб Марлин. Това е Боб Марлин. Това е Боб Марлин. Боб. Fuck you, Боб. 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 Fuck you, Боб. Мразя те, Боб. Ай, чупе бокчето, Боб. Ще имаш лош късмет, Боб. Ай, падай от бойда, грозен Боб. Sponges. Sponges. No, Куки. Вкусното куки. Бисквитките на баба. О, магагаст! Малко TNT не е зле. Също е много зле. О, бокчета! Не изгаряйте! Хубави бокчета, не изгаряйте! Чакай, аз тук бокче. Бокче! И дойде краят. Дойде краят. О, фака, успя да го изкачеря. Да, ще успя. Аз тук да щупя голстоун. Как да нямам крафтинг таблет? Ще изгори. Грозен голстоун! Тази боче наблегна. О, мага, мразе голстоун! Отивам да търся още голстоун. Просто трябва да скрим ботънът.
Но ако не го цъкнем, не сме ние първите победители. Който цъкне в бутонът, той е победителя. Тисъм сенчи. О, макале! Как може? Този гостон даде едно, а 3D. Ротен флеш. Те тъпя. Такъв ми даде. Бъдтата така си едно играчки игри. О май гад! Как мразя този паркур мап. Как мразя той мини паркурчи. И сега някак да се изкача. Тъпа работа. Мама, ако успя да скоча на зеленото. Не успях! Сега пак трябва да бягам като луд, за да стигна до края. Тъпия бутон. Не се включа на креатив. Ще стигна края. Ще цъкна бутона. И всичко да свършва. Ние ще се кача на онова. На креатив ще се кача на онова. На survival ще цъкна бутона. Просто ще бягам. И ето го краят. Ето го пак краят. Ще цъкна просто някаква лампичка. И това е предупреждението, че съм готов. Ама как ще го видят другите, бе? Бах ти измислената работа. Измисля са някакъв лек блок. Леки блок, ма. Чакай. Това ще измислената работа. И съм на първо място, ако успя. Вы защо не ми скача едно блокче? Бах ти измислената работа. Добре, и тук трябва да събием срещу. Не станаха да се бия срещу някой, затова няма да се бия. Ще скоча в бой да. И това беше всичко от мен. Абонирайте се, лайкайте, субскрайбвайте. Надявам се да ви. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. И се абонирайте, лайквайте, субскрайбвайте. И чао! Сам да си взема кирка. И да се размажа. И чао! Чао, чао!